управлявам сегашния изпълнител по обществената поръчка, която действа, т.е. договора, който действа, именно фирмата ASX ООД. Наистина имах твърдото убеждение, че изказването на сегашния изпълнител на почистването следва да бъде преди вашето гласуване. То вече е факт. Сега ще ви изложа нашето становище, защо подобно решение е крайно неправилно, а освен това е незаконосъобразно. Преди всичко искам да обърна вашето внимание на обстоятелството, че твърдението, че на общината по този начин, чрез създаване на еднолично търговско дружество, което да извършва дейността по сметосъбиране, сметоизвозване и поддържане на чистотата на територията на общината, ще излезе по-евтино, е крайно неправилно. Това защо е така? Защото при подобно възлагане ще липсва каквато и да било конкуренция. Управителя на едно търговско дружество ООД или ООД, няма никакво значение, разполага със своята пълна оперативна самостоятелност да прави в буквалния смисъл каквото се пожелае. Докато, разбира се, не бъде сменен, но това си е отделна процедура. Връщането на подобно възлагане на собствена фирма е, по мое мнение, а не само по мое мнение, един икономически архаизъм. Нещо, което към момента, ако действа, то е останало от времената на 90-те години, защото фирми от времето на тоталитарното упражняване на власт в България просто са били пререгистрирани като такива и са съществували, докато към днешна дата повечето от тях са умрели. В недалечно от България Гърция виждаме какво е икономическото положение. Държавата фалира именно поради тази причина или една от причините за фалита на Гърция опира точно до това, че общински фирми извършват дейността. Общоизвестен икономически принцип е, че държавата, а и общината е лош стопанин. Това води до увеличаване на бюрократичната, това води до нисък контрол върху персонала, защото няма по-добър управител от собственика. И няма по-добър управител от частника, който да гони своя интерес. Да, разбира се, че фирма ASX реализира печалба от дейността, която извършва в община Елин Пелин, но аз съм убеден, че нито един от тук присъстващите няма смелостта и основанието да каже, че дружеството изпълнител в момента е некоректно, върши се лоша работата или не я извършва въобще. Не, напротив, изправени сме в хипотезата, в която всъщност община Елин Пелин е неизправната страна по този договор, защото, както много добре знаете, плащанията към нея са нееднократно забавени. По отношение на учредяването на новото ви дружество, което току-що гласувахте, искам да ви кажа следното, че в момента няма приета план-сметка нова, а действа тази от 2014 година. В нея не са предвидени разходи за учредяване на такова дружество. Може да са 5000 лева, но такива разходи не са предвидени. Нито разходи за заплащане на управител, макар и 3 минимални работни заплати, което всъщност е една доста прилична заплата за дружество, което няма да осъществява в момента абсолютно никаква дейност. Защо това дружество няма да осъществява никаква дейност? Най-малкото, защото той не разполага с персонал. В момента в ASX по дейността, която се извършва на територията на общината, са заети около 70 души. И както ще си призная, за първи път минавам по центъра на Елин Пелин днес, виждаме, че положението е изключително приятно за гледане, за разлика от не толкова далечната София. Общината, разбира се, не разполага както с човешки, така и с материален ресурс. Кофи, автомобили, всичко това трябва да бъде закупено. Всичко това, за да бъде закупено, трябва да се проведат процедури. Всичко това е на разположение на общината чрез сегашния изпълнител. Всичко това трябва да бъде закупено и то на цени, които вече са далеч по-високи от тези, на които ги е придобила фирма OLX, защото тези неща са собственост на фирмата, не от вчера. На следващо място, чисто от правна гледна точка, както ви казах, аз съм адвокат, в момента има действащ договор, до края на който остават още 2 години и 8 месеца. Очевидно е, че фирмата, която вие току-що гласувахте да бъде създадена, е създадена с цел веднага на нея да бъде възложена тази работа, т.е. договора с сегашния изпълнител да бъде прекратен.
Това е добре като идея, само че то е крайно погрешно. Крайно погрешно е, защото по договора за изработка, а почистването и сметосъбирането е вън от всякакво съмнение договор за изработка, при отказ на възложителя от договора, той е длъжен да заплати на изпълнителя си печалбата, която той би реализирал. Тоест, вие ще направите нова фирма, която ще генерира огромни разходи и въпреки това, за 2 години и 8 месеца ще следва да заплатите на сегашния си изпълнител тази печалба, която той би генерирал за следващите 2 години и 8 месеца. Не ме е срам да го кажа, без на практика да положа абсолютно никакъв труд за това. В този ред на мисли считам, че би било правилно на следващата сесия на Общинския съвет. Имате тази правна възможност подобно решение да бъде преразгледано и подобно дружество да не бъде учредявано, защото при всички случаи АЕС Хикс ще си търси правата. Благодаря ви и извинявайте за отнемането.